И така, скъпи приятели, сагата с моя гриндер е на път да приключи. Ето как ще изглежда цялото нещо. Има още за добавяне отпред предметна масичка. Тук ще има планка, която да подпира шкурката отзад. Така. Ето, успях да си направя даже и перчати гайки. Няма да ми се смеете на заварките. Има 3 скорости цялата тая работа. Стараем се да стигнем оптималната скорост за шлайфане на метал. Ето как изглежда. И сега следва да се опитаме да го пуснем.